Тодор Георгиев от град Стара Загора, на 66 години. Бях с мостови на горната челюст и по принцип вече корените, на които бяха хванати мостовете, бяха компрометирани, имаше много често болки, рушяха се, клатиха се и затова потърсих помощ, съответно да стане някаква промяна, да мога по-добре да си храня и съответно и за по-добър вид. Към доктор Киселов, с него започнах и след това с доктор Костов. Доктор Киселов започна, извади зъбите, взе мерките, а доктор Костов вече постави конструкцията, временната, постоянната, и той ми приключи всъщност с работа по поставяне на зъбите. Нормални човешки общувания, които предразполагат, отпущат човек да преодолее някои свои страхове, защото едва ли е на някой приятно да ходи на зъболекар. Но млади, приветливи хора, които и работиха, че човек да придобие доверие в тях. Навременно, точно и добре свършена работа. За сега надявам се наскоро да нямам проблем, но ако имам, бих се обърнал с удоволствие. На доста хора съм разказвал, които имат проблеми като мен, къде ми е извършено лечението.